И още от Кан, Пенелопе Крус и Антонио Бандерас преминаха по червения килим за премиерата на филма «Болка и слава». Лентата е на режисьора Педро Алмодовар и с нея той ще се опита да спечели първата си златна палма от кинофестивала. 69-годишният испанец беше председател на журито вече два пъти, печелил и наградата за режисура, но никога най-престижното отличие на фестивала на Лазурния бряг. Специалните ни пратеници Ивелина Кунчева и Таси Асенов успяха да разговарят с Антонио Бандерас. Чуйте какво каза пред камерата ни. О, Боже мой, от България! Имам специална връзка с вашата страна. Идвал съм много пъти, имам добри приятели там и съм идвал да ги видя. Така че съм много щастлив, че сте от България и мога да се срещна с вас и да поздравя българите. Много скоро може отново да се отправя на пътешествие към България.